Здравейте и добре дошли отново в моя канал Дъръбъра с Мими. Както сте видяли от заглавието, днешното видео отново ще бъде ревю на прочетена от мен книга. Какво ми хареса и какво не ми хареса в тази книга, ще разберете, ако останете до края на това видео. Когато ви попитах дали искате да видите моите книги, които аз притежавам, т.е. моята библиотека, с която разполагам, доста хора от вас ми писаха, че с радост и с удоволствие биха изгледали такъв тип видео. За съжаление обаче това видео ще се отложи за малко по-нататък във времето, тъй като аз започнах един лек козметичен ремонт и малко размествания от дома, което се проточи и ще се забави още известно време, но такъв тип видео ще има, просто когато бъда готова, тогава то ще бъде заснето, така че ще се радвам да изчакате с търпение да видите такова видео от мен. Има какво да покажа, тъй като напоследък, когато разпределях багажи и правих размествания на гардероби и секции и така нататък, се оказа, че имам книги, които дори съм забравила, че притежавам. Книги, които все още не са прочетени от мен. Но в момента не мога да ви ги покажа, тъй като са пръснати от дома, на купчини, по земята, навсякъде, където съм могла да ги сложа. Харесах си няколко етажерки, но тези, които си избрах, в момента са спряни за поръчки онлайн, така че малко ще се забавят нещата с такъв тип видео, но ще има. Надявам се да имате търпение и да го изчакате. Сега ще ви представя ето тази книга «Пасиансът на архангелите» на Мария Лалева. Издава Книгомания. Нямам сценарий, не съм мислила какво точно да ви кажа за книгата. Ще говоря по интуиция. Надявам се, че ще бъда подредена във видеото и ще кажа основните най-важни неща. Нещата, които ми харесаха, нещата, които не ми харесаха и изобщо ще си кажа моето мнение за тази книга. Като начало, тази книга я имам още от декември миналата година, още когато тя излезе на пазара. Една моя приятелка си я взе и прочета веднага, обади ми се по телефона и каза: Мария, трябва да си вземеш тази книга, искам да я прочетеш и искам да чуя твоето мнение за нея. И аз, може би същия или на следващия ден, отидох, взех я и започнах да я чета веднага, но ударих една голяма греда. Много трудно я прочетох тази книга. Както разбирате, минали са 6-7 месеца от когато започнах да я чета до момента, в който я приключих. На няколко пъти сядах отново с желание да я прочета, но всеки път просто не ми вървеше тази книга. Имаше много неща, които не ми допаднаха, но в същото време имаше и неща, които много ми харесаха. Така че ще карам поред корицата. Корицата е много хубава, тя е релефна, изобразени са тук гръбчетата на карти, на въпросните карти на архангелите, които според мен представляват някакво подобие на картите Таро. Нещо такова аз ги представях през цялото време, докато четох книгата. За какво се разказва в книгата? В книгата се разказва за една жена Юстина, която притежава тези карти, която има дар да предсказва и да говори на хората какво ще им се случи в бъдеще. Тя наследява тези карти от нейната майка или от нейната баба. В момента не мога да се спомня точно. И има доста интересен живот. Книгата започва, когато тази въпросна Юстина отива в един женски манастир при игуменката на този манастир, която се казва Майка Христина. И ние подразбираме, че те се познават отпреди това и че крият някаква голяма тайна двете помежду си. Тъй като Юстина има някакъв дар и талант да предсказва, тя усеща и знае кога ще умре. Затова тя отива при майка Христина с молба да се изповяда. По каноните изповедта трябва да се осъществи пред свещеник, но въпреки това майка Христина се съобразява и приема тази нейна молба на Юстина и я изслушва. И всъщност почти цялата книга се състои от това как Юстина разказва своя живот,
който живот е бил много интересен, много богат, с много приключения, с много хора, най-различни хора, с много различни характери и беше доста интересно да чета тази част от книгата, но това, което изобщо не ми хареса в книгата е, че първата половина на книгата е изпълнена с едни много дълги философски разсъждения, които в един момент на мен ми дотежаха и ме оттекчиха и изобщо не ми беше интересно. Другото, което на мен лично не ми допадна, това си е обаче лично мое мнение, може би на доста хора ми харесало, на мен обаче не ми допадна, е това, че Мария Лалева се обляга на много цитати от Библията, както и от такъв тип църковни книги, които обаче се ги преиначава през своята призма. Тоест, според мен, тя по някакъв начин опитва така да извърти нещата, че един вид да уневини себе си, своите грешки и човешкия грях. Което лично за мен не е много правилно, но явно това е много харесвано. Човека по принцип е горделива личност и се опитва да намери начини и способи да унивини всички тези грехове, които той носи, всички тези грешки, които прави през живота си. Но според мен не е много правилно това нещо. В крайна сметка, когато човек разбере греха, който носи, той не трябва да търси начини да унивини себе си, а по-скоро трябва да намери поука и да извлече полза от това, че той разбрал своя грях, който носи и всъщност да се опита да живее по такъв начин, че повече да не навлича такива грехове на гърба си и да вреди на хората около себе си и изобщо да води един по-добър начин на живот. Това е лично мое мнение. Аз не ангажирам никой с това мнение, просто на мен това не ми хареса и не ми допадна. Имаше доста интересни цитати. Ето виждате, аз съм се отбелязала доста неща, въпреки че може би една голяма част от тези неща ще отпаднат на второ четене. Но все пак на първо четене съм се отбелязала доста неща, по които да разсъждавам и да пофилософствам и аз за нещата от живота и за изобщо за себе си и за моята същност. Но като цяло наистина малко ми беше тегаво това философстване, наистина ми дойде малко в повече. Аз вярвам, че ако Мария Лалева беше поспестила малко тези дълги философски излияния, книгата щеше да бъде прекрасна, щеше да бъде много красива, защото историята е описана вътре и наистина много добра. Това, което ще кажа, не е спойлер, защото то е написано тук отзад на крилцата към анотацията на книгата. Всъщност тази въпросна Юстина отглежда две сестри, две момиченца, които не са нейни биологични деца, а са деца на тази игуменка от манастира на майка Христина. Това е тайната, която те крият. Децата не знаят за това и историята е наистина много затрогваща и много добра, наистина е много интересна. Това, което обаче страшно много ми хареса на мен в книгата и аз горещо препоръчвам на всички да прочетете, има една част в книгата, която е предпоследна част. Всъщност, как да ви обясня, книгата няма глави, които да са номерирани и озаглавени. Тя е разделена на няколко части, чрез едни пера. Сега ще се опитам да намеря картинка, за да мога да ви покажа точно за какво ви говоря. Ето по този начин. Това е всъщност началото на нова част. И всъщност тази част, която на мен ми хареса, се води предпоследна част, която част се развива през погледа на едно куче, което за мен беше много интересно, много някакси прекрасно описано. През погледа на това куче се описва живота. Всъщност кучето описва живота на улицата и хората около себе си и нещата, които му се случват, но всъщност в тази една част е събрана
една цялостна завършена картина на живота около нас и на хората, които срещаме по пътя си, с които се сблъскваме, на проблемите, които ни заливат и проблемите, с които ние се сблъскваме, проблемите, които ние разрешаваме по пътя. Главата наистина е прекрасна, въпреки че ако прочетете само нея, не съм сигурна дали ще усетите толкова добре, защото тя е много пряко свързана с събитията, които се случват преди нея. Препоръчвам ви, навийте се го на пръста, дайте шанс на книгата, прочетете, ако ще и на инат, само и само за да стигнете до тази глава и да я прочетете, защото наистина за мен това беше най-доброто, което съм чела от Мария Лалева. Наистина уникална част на книгата, много силно ме впечатли, много ми хареса. Още веднага след като я прочетох, аз се обадих на моята приятелка, за да я обсъдим, за да я изкоментираме. Толкова много ме развълнува тази част. Наистина беше прекрасна, наистина много ми хареса. Аз съм чела и другата книга на Мария Лалева, Живот в скалите. Мисля, че тази книга е по-добра, с по-пълнокръвни герои, с много по-разнообразни характери, много повече приключения, много повече емоции, от всичко много по-повече. Така че книгата не е лоша. Радвам се, че се го навих на пръста, радвам се, че най-нато прочетох до края и изобщо не съжалявам за това, че я прочетох. Книгата е много добра и ако вие се абстрахирате от това дълго философстване, смятам, че ще ви хареса страшно много, а пък особено много, ако обичате такъв тип книги с много философстване и разтягане на лукове, мисля, че на вас много ще ви хареса и много ще ви допадне и може да се превърне в една от любимите ви книги, така че препоръчвам ви тази книга, наистина е интересна, наистина е много добра. Просто за мен имаше някои неща, които ме отекчиха на моменти и въпреки всичко, не съжалявам, че прочетох книгата, въпреки всичко книгата беше много добра, много интересна и засяга различни етапи от живота в България с различните исторически факти и събития, които преминават през България за периода, в който героинята разказва вътре. Историята е повлияна от всичко. Наистина е много богата и много интересна. Така че книгата е много добра. Препоръчвам ви, има много хубави цитати, които може да си отбележите, както съм направила аз. И се надявам да я прочетете и да споделите мнение за нея. Не мога да кажа, че се превърна в една от най-любимите ми книги, точно защото има някои минуси, които аз отчитам. Но като цяло, ако изключим тези неща, книгата много ми хареса. Другото, което не ми хареса в книгата обаче, е самото физическо тяло. Много трудно се разгръща. Аз много внимателно я разтварях през цялото време, за да ни я наранявам. И въпреки всичко има следи тук по гръбчето. Книгата е на едно четене. Много се стараех така да не я разтварям до края, но усещам как ще започне тук да се разлепят страниците и да падат. Наистина книжното тяло, като изключвам корицата, е под всякаква критика. Не съм особено доволна. Но въпреки всичко, наистина най-важното е историята, която съдържа книгата. Историята е добра. Историята е интересна, според мен не е много добре написана, но като цяло има и части в книгата, които са прекрасни, много докосващи съзнанието на читателя и смятам, че е една книга, която се струва да бъде прочетена, така че аз ви я препоръчвам. И се надявам, че ще има хора от вас, които ще я прочитат или може би вече са я чели и ще можем да си поговорим за нея и с спойлери. Защото аз, както знаете, избягвам да споделям спойлери в своите видеа. Идеята на моите видеа е просто да отключа интереса на вас, да прочетете книгата, ако все още не сте я чели. Надявам се да съм запалила интереса ви да прочетете тази книга, защото аз много държа да четем българските автори.
автори, да даваме шанс и на тяхното творчество, тъй като според мен имаме много добри автори с страхотни творби, които си струва да бъдат прочетени. Благодаря ви отново, ако сте изгледали това видео до края. Надявам се то да ви е харесало и да ви е било полезно. Ще се видим отново в следващото видео. Пожелавам ви един прекрасен книжен ден от мен.